Оказва се, че именно този обществен натиск е най-големия проблем пред съвременните родители. Над 50% от анкетираните споделят за този социален натиск. Откъде идва той? Как можем да го преодолеем? През последните 5-6 години родителството изключително много се промени и то много бързо се промени. Това от една страна се дължи на социалните мрежи, за което предполагам ще говорим по-нататък, но от друга страна има ни много сериозни предиспозиции, така да ги наречем. Първото е, че има изключително, както всички знаем, масирана урбанизация, в която се събират изключително много хора с различни модели на възпитание. Оттам, дори ако погледнем, детските градини, децата трудно се стиковат. А всичко това излиза наяве, защото хората обичат по един или друг начин да се показват. Това е част от потребността, за да бъдеш прият в дадена група, базова потребност. И всъщност натиска, ако продължа за тези предиспозиции, идва и от факта, че в днешно време родителството стана много състезателно преживяване. Много родители искат всъщност да бъдат прияти като възможно най-добрите родители, децата да им се справят много добре. Има една градация дори по отношение на това в коя детска ясла ще влезе детето, в каква детска градина, какви изпити трябва да мине. Аз съм имала случаи, в които идват хора в кабинет, не един и двама, родители, водят детето, което е на 3,5-4 и вместо ние да правим диагностика, която е с игри и с рисуване, те започват да му пишат сложни задачки с 2 или 3 цифри, дете на 3 години и половина, и то трябва да покаже пред мен колко може, за да могат те всъщност да удовлетворят потребността си, че те са добри родители. Така че всъщност много са факторите за този натиск. В този смисъл социалните мрежи могат да бъдат един огромен извор на такъв социален натиск. Това е една от причините, да речем, аз да нямам Инстаграм. Просто не мога да понеса това цялото внимание с потенциалния критически поглед, който идва с него. В тази връзка, какъв съвет можем да дадем на родителите, за да се справят не само с критиките онлайн, а и коментарите по места като детската площадка, например? Да. Има нещо, което е много валидно за всяка една среда. Прекаленото много информация, прекалено много коментари или критики води до дезинформация и объркване. Така че всъщност родителите трябва да изберат с кого да общуват. И най-важното е, че родителите трябва да се учат от детето си. Не случайно споменах, всяко дете си има специфична неврофизиология, това е така наречения темперамент и това е начинът, по който реагира неговата нервна система на средата. И ако аз слушам другата майка от пясъчника, на който децата ми играят и тя ми разказва как приспива детето си, пък аз не мога по същия начин, това ще стане изключително тежко и мъчително преживяване за мен. Аз ще се чувствам неуспешен родител. Да, но има...